Ето кога и как да приемете 5 от най-ефективните витамини и минерали, както и няколко ценни съвета, които ще помогнат за тяхното усвояване. Витамин D3 се приема на закуска, защото е масно разтворим. Хубаво е да се приема с храна, богата на мазнини, като например яйца или авокадо, защото те спомагат за неговото оптимално усвояване. Цинк се приема между храненията, защото е хубаво цинка да се приема на по-празен стомах, като например 2 часа след последното хранене. Магнезий под формата на глицинат се приема късно след обед и преди лягане. Желязо. То се приема между закуска и обяд. Също се приема на по-празен стомах, като е хубаво по това време да се избягва да се пие кафе, защото кофеинът блокира неговото усвояване. Витамин С може да се приема по всяко време. Хубаво е да е между 500 и 1000 мг на ден. Няма смисъл да се тъпчете с витамини и минерали, ако не може да ги усвоявате правилно. За още съвети последете страницата на AlphaSubs.